Духа Святого.
na ranę odpuszczając wina i koń Twojego wolny wszystko rosy Ty, w nas świata, wselęstwa i apostół z kozerwa i spowiadam na oprosienienie, zobuszczałam na nagrywanie, czarną woskresenie do nawrócenie i żywot powrody świata. Amin. Ni v'ganei.
Oh.
книга чиста младеж, напечатана същата, обаче вътре с различни боклуци, вътре голи жени, не знам. Вие разбирате ли, че книгата може да е от същия автор, обаче, щом е печатано от отечествения фронт и там другите, ето това печат. Вътре напускат боклуци, за да могат да разрушават младежта. И затова и казвам, вижте ли, печат на ПКП и на отечествения фронт, върнай го в печка. А ето тази книга, дома я имам също, вътре с голи жени. А това няма това? Няма, това е. Си оригинал. А тая при мен е печатана по време на комунизъм. Чиста младеж. И за тях това е чиста младеж. Нали? Това е чиста. А за тия, дето са печатали, е другата чиста младеж. Тето е по дискотеките и по парове. Абе, и въртат, извръщават и после ще питат, защо така стана? Защо? Извинявайте, че закъснях. Изведнъж кръвното ми се дигна и какво да правя аз тук? Вече не знам дали разбрахте, брат Миро си премина, много трудно беше в съзнание си отиде Господ за сисперинът и чистата му, за съпругата му, много молитви се принесоха, но той е Бог, не можеме. Значи, когато се молих за Мирослав, пред цялото време усещах голямо помазание. Върху мене, върху краката ми, върху главата ми. И бех абсолютно сигурен, че Бог го изцелява и ще го изцели. Да и докато беше в болницата, нали? Говорихме си с него, обаче не стана така. Ние мислим по един начин, нашите мисли са едни, Божите мисли други. И аз мисля, може и да греша, но той има две дъщери, които не са повярвали и Бог допуска, за да те да се съкрушат, да се замислят, да разсъждават. И така, понеже кои има в списъците да се молихме за него, за негово место, поставете друг. Ще продължим да се молиме. Молете се за съпругата му Гергана. Аз съм записал дъщерите му там в списъка. Но това е нашия живот. Лошо е, че все пак е млад човек. Две малки деца. Малки, едното е на 12, другото е на 14 години. Тинейджери. Добре беше да си ги възпита. Но не знаем Божиите пътища. Но едно нещо искам да ви кажа. Това, което стана аз, мисля, това може да се заблуждавам. Че когато Бог каже нещо, когато каже една дума и тя не се изпълни, Господ се отдърпа. Нали, че Господ, той ме помоли да се молим дали да отиде да му вземат биопсия. И Бог каза не. А той отиде и му вземаха биопсия. И въпреки големите усилия, въпреки всичко, а в съня на мен ми се каза да не позволява да му вземат биопсия, това образование ще бъде калцирано. И сега аз слушам там едно свидетелство за едно момиче, което е имало тумор в главата. И когато хирурга отваря черепа, казва, това е чудо. Тумора е калциран и аз само трябваше да го извада и да го махна. Това щеше да стане с Миро, ако беше послушан. Нали? Да не позволява да му взимат биопсия. Взеха му биопсия, започнаха проблемите. Операции, много мъки, много страдания, но Бог като каже нещо, запомнете го това. Има ли някакво откровение и по-добре не питайте, защото много хора питат и когато Бог отговори, те нищо не изпълняват. И тогава става страшно. Бог се оттегля, дали свидетел съм на много такива случаи. Свидетел на Павлина Бърковска, ще и църа втори път, въпреки богохулствата й, ще изцера втори път, ако обещая. Не мога да направя това обещание, веднага се влуши и на сутринта си отиде. Не мога да направя. Когато Господ каже нещо, затова внимавайте. Това, което нали, Панчо даде, му се даде във вторник, нали, тая змия, шарената змия е,
може и родините му да се обидат, но неговата дъщеря живее в грях. Тя си живее с някакъв мъж, развела се, има дете, развела се, живее в грях и този грях удара върху бащата. Ние се молиме обаче Сатана, кой изисква. И тая шара на змия, която той видя, е сексуалният демон. Сексуалният демон чака там. Разбирате ли ви? И се кажете наследствена обремененост. Да, наследствена обремененост от децата върху родителите. Върху родителите. Спомнете си за свещеник Или. Синовете му вилнеха, синовете му облутваха и той беше поразен. И какво му каза Господ? Бех ти обещал, че в твоя род всички ще умират дълбока старост. Но сега, понеже ти не възпита синовете си и те блудстваха около жертвеника, затова няма да има старец в твоя род. Сега, от сега натам няма да има старец в твоя род. Всички ще умират в средна възраст. Заради това, че не възпита синовете си. Обърнете внимание на това. Милост Господи за децата му, милост за съпругата му. Тежко е с тия две дечица. Господ да го помилва. И така, да се помолим. Брати и сестри, молете се за Вероника ли? Защото това е като жива Вержиния. Вержиния, която има бучка на гърдата. Във вторник ще отива на лекар да излезе доброкачествено образование. Да се молим също и за съпругът и Николай, който ходи в патерици. Следствие чупване от Годеч, ваша сестра в Господ. Ще се помолим за тия хора, но дали вярват, дали са вярващи. Молете се за Ясен, за нервите и за Мишо, нощно напикаване. Мишо трябва да му донесем такова кръщелното свидетелство. Брат Петър, моля да се помолите за мен, за изцеление от рак. Посвещавам живота си да служа на Господ Исус Христос, сестра Мариела. А това да не е на... Къде отиде, Димчо? Тук съм. Да не е на торчето, нали Мариела си? Да, Мариела. Не, не. А? Аз съм. А, не, ти си. А, добре, сестра Мариела. Нали? Бог да те благослови. Ще се молим и за тебе. Трябва един мирен договор да ти се даде. Знаеш ли, знаеш ли за мирния договор? Да, но. Ти знаеш. Един мирен договор ще направим на отричане и ще се молим специално за тебе тук. Имаме и царени хора от рак, но трябва да повярват на това мирен договор. И ако се даде откровение, да си признаят точно каква е причината. Нали, тук започнах да говоря нищо, стойте прави, които можете, които не можете, седете. Защото съм свидетел на тия хора. Казах ви за Павлина Барковска, ще и царя, ако направи това и това. Не мога да го направя. Сутринта си отиде. Извикаха ме в правец. Божия църква е една сестра болна от рак на стомаха. Моли ми се и Господ казва, болна е, защото е изневерила на мъжа си. Не е вярно. След няколко дни си замина. Не е вярно. Ако беше казала вярно е, над 20 сестри и брати и сестри, по-миналата година, 19-та година още имаше. От тия 20, да кажем, сестри, 14-15, откровението вече са изневерили на мъжете си и те казаха вярно и Бог ги изцели. И са живи. Просто трябва да кажеш вярно. Така е. А като кажеш не е вярно, правиш се могъщия Бог лъжец. И затова ми се сърдат за тия приказки, които Димчо говори за мен и, нали, и некои брат Петре, проблема на хората е в това, че те знаят всичко, каквото ти знаеш, плюс още малко. Повече от тебе. Но въпросът е, когато аз казвам нещо от Бога, това не е, че аз го знам по принцип. Аз го знам, защото Господ го открива. И когато ти кажеш, че не е така,
Ти не говориш срещу мене, ти не отвърляш моето, а отвърляш Божието. И тогава Господ се завръща, оставяте и загиваш. И загиваш. И така стана и с Мирослав. Явно те не са, той не е повярвал, че Бог му каза, не дей да ходиш на биопсия, да ти пробиват коста. Отиде, пробиха му коста, както така съм го видял в съня с една бормашина 8 мм бургия. Така ми пробиха краковете. По същия начин, както си го видял. И тогава трябваше да кажеш, Господи, прости ми до тук. И това е, нали, Господ ми чува молитвите, обаче, когато се постъпваме против това, което Той говори, край. Край. Не може. Бог няма да отстъпи за едно, дето вика Димчо Човече, неговото мнение. Ти може да си кажеш мнението. Но ако искаш да бъдеш изцелен, постъпи така, както Господ казва. Иди направи това и това. Направи го и ще живееш. А, това, какъв е това? Какъв е? Той е бурен, няма да го пие. Ако щеш, го пие. И така, ако има откровение, сестро, нещо, ако се даде, изпълни го. Ако искаш, Господа ти се. Може да изглежда нереално. Може да се даде на Панчо или на брат Христо, или на някой от братята и сестрите, или на мен. Замисли се и го изпълни, защото никога Бог не дава откровения, които са невъзможни за изпълнение. Той дава такива неща, които можеш да го направиш, за да те провери дали му вярваш. Защото без вяра е невъзможно. Не е възможно без вяра да угодим на Бога, не е възможно да получим и царение и така нататък. Маре, операцията сполучлива ли? Да, писала съм. А, ти си писал, добре. Брат Петър, моля да се помолите за мен за изцеление от рак посещава ма, това е на Мариела. Операцията на Радослав е успешна, да се помолим да няма усложнения. Всичко за Божия слава, амин. Да се помолим за Виделин и Иванка. Бог да ги укрепи. Благодаря. Виделин и Иванка. Амин. Има ли още? Виолета, свещеник Димитър, за пълно изцеление и решаване на всички други проблеми. Амин. Значи, жив е все още, а? Защото беше казал, това е края, ама не. Заедно с това, той казва, опасени сме с разни проводници в болниците две седмици, но се натрупаха и много други проблеми за днес. А тук Виолета е за дума. Добре, Бог да ви благослови, Бог да ги благослови, да се помолим и за тях. Господи, благодарим и ти за Радослав, че операцията е сполучлива. Молим и те, Господи, да няма никакви осложнения, да се завърне жив и здрав от дома. Молим и те за Виолета и за дома и ти да промислиш, ти да докоснеш този дом, да влезеш с мир в този дом. Молим и ти за свещеник Димитър, за пълно и съвършено изцеление. Възстанови, както той поиска да се върне и да служи отново на живия Бог. Молим и те, Господи, за Виделин и Иванка, Бог да ги укрепи във вярата. Укрепи ги във вярата и утвърди ги във вярата. Смили се, Господи, за Ясен и нормализирай нервите му и цари го напълно и те молим и за малкия Мишо. Освободи бъбреците му и отделителната система да заработят нормално. Молим те за Вероника, която има бучка на гърдата. Във вторник ще отива на лекар, може би ще и правят биопсия, да бъде образованието доброкачествено, а може Господи да го направиш и да изчезне от гърдата. Молим и те за Николай, съпруга и който ходи с патерици вследствие на чупане на краката. Те са от Годеч. Благослови ги, помилвай ги, бъди с тях. Молим и те
за Мариела за съвършено изцерение този рак, след като тя сключи мирния договор, ти си ни обещал, Господи, и твоето обещание не може да се промени, ако някой от сърце приеме мирния договор и го изпълнява от сърце. Той ще бъде изцерен от всяка болест и рака. Амин. И затова те молиме за Мариела, да й дадеш, Господи, да й предадеш вяра, да приеме мирния договор от сърце, да го изпълнява и така да бъде изцерена от всяка болест и рака за твоя прослава. И сега те молим и благослови това наше събрание и ръководи това събрание. Молим те да утешиш, Господи, роднините на брат Мирослав, неговата съпруга, трите му дъщери и сина му Илия. Моля те, утеши ги, Господи. Ние искахме изцерение, молихме се усърдно, усещахме Твоето помазание. Но ти си Бог и ти решаваш кой, кога да си премине от този свят. Ако Мирослав е съгрешил нещо против мен или моите брати и сестри на това събрание, ние те молим от сърце да му простиш, да не му зачиташ никакъв грех. И те молим да го приемеш в небесните селения между светиите и ангелите, и там да прекарва вечността. Нека неговото преминаване да бъде за покаяние на дъщерите му, които стоят далече от църквата. Моля те, двете му дъщери, които не вярват, Господи, докосни ги сега, да видят, че живота е кратък, да се обърнат към теб, да те потърсят и да намерят спасение на своите души. Смили се и за Кергана, която остава вдовица с две деца невръстни. Моля те да й бъдеш наставник и настойник, а дечицата да им бъдеш като баща, защото ти си баща на сираците. Благослови Илия, благослови Мария. Пази ги, Господи, пази ги от света. Пази ги да не залетат в света, но да бъдат опазени прати ангелите си, да ги изобличават, да ги насърчават, да ги водат, за да бъдат спасени душите им. И както ти каза на апостолите, отивам да ви приготвя място, така да бъде и за Мирослав. Неговото отиване в небето да бъде да приготви място на четирите си деца и на съпругата си. Господи, смили се на този дом. Много е тежко. Господи, и на дечицата, и на съпругата му, но ти си утешителят, души святи, и знаеш как да ги утешиш. Ние сме безполезни утешители. Моля те да утешиш децата му, да утешиш, Господи, и съпругата му. Господи, помилвай ги. Слава да бъде на името ти. Молим те, Господи, за този сън, който си дал на брат Димчо, че има човек, който иска да избута църквата в света. Господи, моля те да го издухаш от това събрание. Ако има такъв, който иска да вкара църквата в света, там в греха, моля те този човек да бъде разобличен, разкрит. Моля те да опази църквата си, за която си платил много скъпа цена. Слава да бъде на името ти. Благослови ни сега като личности по-отделно. Благослови и тия, които ги няма между нас, особено тежко болните. Благослови тия, които са написани тук на списъците, за които ще се молим отново. Господи, и помилвай ги, и смири се за тях. Особено тежко болните и тия, които са измъчвани, насилваните от лукавите сили. Бъди с нас,
тази вечер и ръководили души святи, както Исус ни е обещал. Няма да ви оставя сираци, ще ви изпратя утешителя. Дойди, утешителю, между нас. Слава да бъде името ти и ръководи ни. Амин. Амин. Преди да дойдеш, имаше атака. Много силна атака от критиката. Да. Ти се молихме с отчинаш и с сила на вяра. Имаха едно видение. Черни самолети нападат. И ПВО отбрана, тъгли от Господа. И се утешиха нещата, а ние пеехме по принцип. Благодарим на Бога. Има защита. Господ ще ни защити, но внимавайте да не бъдем с единия крак в църквата, другия в света. Който донесал бележката за семейство от Кодиш, да му се занесат мирни договори от сестра Мария. Да. И по мирния договор съвсем сериозно да се покаят. Ама съвсем сериозно. Сега искам да ви кажа, че ние го правим формално. А там аз чух ясно. Първо, всеки да се помири с брат си и с сестра си. И да сключим мирен договор с небето. Мирният договор да бъде приет от сърце, а не формално. И тогава, когато от сърце и неформално, ще бъде изцелен от всяка болест и от всяка напаст, немощ и рака. Чух и рака. Но какво правим ние? Приемаме го формално. Изпееме го и забравим какво сме обещавали. Сега, нали, за себе си казвам. Има една точка, където пише, обещавам да спазвам правилата за движение по пътищата, като пешеходец или водач на МПС. И обещавам да ги спазвам. И какво правя, където пише 43, аз минавам 80. Спазвам ли? Не ги спазвам. И какво става? Формално, изпълнение. Обещавам да не изневерявам на жена или на мъжа. Обещавам, обаче, какво да правя, нали, съблазних се, пропаднах, Господи, и съгреших. И като съгреши, шамара идва. Не може, обещавам. Те ходят на църква в Годеч, там взимат Господ на вечеря. Това семейство, те са ми много близки. В Годеч, да. Димчо ги познава в Годеч. И там беше пастор Асен. Пастор Асен, и вие знаете какво стана с пастор Асен. Съжалявам, че трябва да го кажа. Пастор Асен, аз сънувам сън. Вижте, обърнете внимание. Пастор Асен. Сънувам, че той кара една количка строителна и вътре е седнал дявола и така му се присмива. И аз му изпратих. Нали, той е сън, има нещо има, което кара дело. Той обаче не обърна внимание. Катастрофира и беше много тежко болен. Беше много тежко състояние. Това е което аз съм казал. Обаче се появиха няколко пророци, които казаха едната, не знам как се казва. Таня. Таня. И каза, понеже Асен е похудил Святия Дух, той няма да бъде. Брат Петър Велев е казал, че понеже Асен е покурил Святия Дух, няма да бъде изцелен. Такова нещо аз не съм казал. И това се разнесе и цяла България. Дали, да не казвам и другите двама пророци казаха нещо и после се покаяха. Да. И какво стана? Асен беше изцелен. И Таня, която каза, че аз съм казал, че той няма да върви, падна и умря. Не си прибавяйте от себе си, защото Господ каза, ако някой пророк се съблазни и каже думи, които аз не съм казал, а той казва, че аз съм и казал, ще дигна ръката си против него и ще го изтреба и сред народа. Това е Бог, разберете.
Това не е играчка, това не е казал Петър Велев и Иван Драган. Бог казва нещо и като го казва, той казваш го и край. Но не си прибавя, не каза и Бог каза, когато Бог не е казал. Защото тогава ударът е сигурен. Бог никога, всемогъщия Бог, който е абсолютната истина, няма да позволи на никого, на никакъв човек, велик пророк, велик учител, да свърже името на Бога с лъжа. Няма да му позволи. И така това какъв беше, дето се е обра великия, големия пророк. Ти би Джошуа. Ти би Джошуа. Той преди 2 години умря. Разбрахте ли кой каза? Ами Святия Дух ме подведе. И след 2 дена, край. Святия Дух го подвел. И заминава. Така че Бог не се церемони с това колко е велик, колко е велик. Затова, каже ли се нещо, спрете си, замислете, не бързайте да говорите. Не бързайте, не подценявайте, че го е казал Панчо или Христо или аз или някой друг. Ама той ги говори такива, защото аз съм ги видял тия, които не повярваха. Отидаха си пастирите. И сега си страхам и си карам вчера по телефона. Не споменава имена. Имена ще намразат хората, да ме мразат хората. Обаче тия хора си отидаха. Пастири. Иди му кажи, това и това прави, ако не спре, след един месец го нема. Айде, замина си. Иди кажи на другия. И той си замина. Иди кажи на третия. Ами аз спрех. Обаче не е спрал и той си замина. Иди кажи на тази магиосница да спре, защото дава ми срок един месец. Три такива магиосници си завира. Защо? Защото не повярваха. Бог не се шегува. Като каже една дума, край, това е Бог. Това е Бог. И затова сега много съжалявам, че така се получи с брат Мирослав, но ето той не повярва на това, че не трябва да си прави биопсия. Направи си биопсия, въпреки огромните усилия, нали, там църквите се молят в Германия, ние се молим, събранието на Томи Караколев се моли там, нали, те имат. И въпреки всичко, Мирослав си замина. Защо? Защото Бог каза да не си прави биопсия, да не го прави. Направи ли го, Бог се оттегля. Панчо, има... На неговото семейство имам четиктака часовник. И освен това чувам едно произведение, което се свири симфонично на Томазо Албинони, то се свири при погребени. А чул, за кой това? За Миро. За Миро, а пък като идвах насам, видях четири цигулки свират. Обаче като дойдохме тук, видяхте какво стана, но като се помолихме, всичко утихна. Просто видях една атака от черни самолети и изтребители, противовъздушната отбрана ги отблъст. И нещата утихнаха веднага. Значи молитвата само, отчето наши символа на вярата, оправиха нещата. Така че... Когато... Знаете, че това е голяма сила. Във вторник ви говорих за молитвата отче наш. Нали, че няма да казвам имена, но аз съм чул от Анвола, пастири от Анвола на 50-та църква да казват, ние няма да се молим с молитвата Отче наш, защото ние имаме Святия Дух и вече няма защо да се молим и с Отче наш. И се прибирам дома, и пускам българско-християнска телевизия и проповяда един пастир някъде от Варна, от Бургас, не го знам къде е. И така с ирония говори, Валентин се казва, по-натам не знам. Ха, ние не може да се молим и с Отче наш. И това, което съм го казал, във вторник го гледам отново. Отново, ние не може да се молим и с Отче наш. И така, ха, Отче, е така с ирония изпод игра. Той не си дава сметка какво върши, какво говори. А кой се молеше с Отче наш? Брат Петре. Исус. Толкова
пастор същия, който го каза това нещо, наскоро беше болен от COVID до умиране. Да. До умиране. Едвам... Валентин. Същия. А, така. От Бургас. И сега се подиграва със соченост. И аз го изключих веднага. А какво каза Исус? Отче, желая тия, които си ми дал, да бъдат с мене, да бъдат там, където съм и аз. Исус Христос се моли на Отче наш, ние да не се молим. Затова трябва да бъдат изобличавани. Ма сестра ми и се кара, вика, ще те намразят. Еми да ме намразят, ама вие като ги слушате тия фалшиви проповедници, да не се молим с Отче наш. А какво ми каза сега преди малко, Панчо? Молихме се с Отче наш и символа на вярата и той демон се окроши. Разберете ме. Вечерно време ви казвам, молете се с символа на вярата. Сутрин, молете се с символа на вярата. Нали, когато беше COVID, аз го виждах, това е демон. Той почва да трепти с крилата си и го виждам как трепти във въздух. И като почва да се моли Отче наш, той изчезва. Иван от Мрамор също го вижда, че е демон, COVID. И сега, нали, професора пише, американците, не знам кои направили тая, не може да направят, защото всичко, което съществува, микроби, бактерии, вируси, всичко е създадено от нашия небесен Отец. Всичко видимо и всичко невидимо, което не се вижда, всичко е създадено от нашия небесен Отец. И на много места Библията пише защо е създадено. Едното е създадено за благословение, а другото за наказание. А другото е за наказание. И затова и той COVID върлува там, където има смъртен грех. И когато има COVID, кайте се, спирайте греховете, ако искате да живеете. Ако искате да живеете, това е пътя. Добре. Последно време се заговори много за пришествието. Казах ви тук второто пришествие. Сестра Нора е сарула сън, че в небето си явява един грамаден мъж, прилича с брадичка, кестеняв, тя си казва, че е Исус. Той казва второто пришествие, само не казва нищо друго. А? Второто пришествие. И понеже второто пришествие наближава, ние ще трябва да говорим и за тия неща, които стават и които ще стават и които някои хора не ги признават, но други са махнали тия части от Библията, защото не са боговдъхновени, но когато го попитаха учениците, като излизаше той от Йерусалим и казаха, учителю, виж какви издания, какви нали, сгради, какви издания. Кой му отговори Исус? Камък върху камък няма да остане от това, което виждате тук. И ние знаем от историята 37 години след тия думи, или 36 или 37 години, камък върху камък не остана от Йерусалим. Но тук искам да ви прочета нещо от една книга, която протестантите са изхвърлили и това е книгата на Ездра. За личбите ето ще настане ден, когато мнозина от земните обитатели, владеещи знания ще бъдат грабнати и пътят на истината ще се скрие и вселената ще обедне откъм вяра. А в Евангелието пише и пътя на истината ще бъде похулен, както ни е хула. И ще се умножи неправдата, която ти сега виждаш и за която отколи си чувал. И страната, която сега виждаш, да господствува, ще бъде изложена на опустошение. Ако пък Всевишният ти даде да доживееш, ти ще видиш, че след третата тръба веднага ще блесне според нощ слънцето и луната три пъти през деня. И от дърво кръв ще капе, камък ще продума и народите ще се раздвижат. Тогава ще царува оня, който земните жители не очакват и птиците ще прилетят на други места. Трябва да ви кажа, че слушах
че някои птици, които са минали през България, през Турция, през Израел, сега минават през Испания. Сменили са си пътя, от който те, ето го, тук го пише. Нали? Птиците ще си, прелетните птици си променят пътища. Содомското море ще изхвърли риба, а там е сол, нали? Знаете, морето там е солено и няма никакъв живот. И ще се чуе нощен глас за мнозина непознат, но всички ще чуят гласа му. На много места ще станат размирици. Често ще бъде пращан огън от небето. Диви зверове ще променят местата си и нечисти жени ще раждат чудовища. Сладките води ще станат солени и всички приятели ще се опочат един срещу друг. Тогава ще се скрие ума и разумът ще се оттегли от своето хранилище. Мнозина ще го търсят, ала не ще го намерят. И ще се умножи на земята неправдата и невъздържанието. Една област ще пита друга съседна, не е ли минавала през тебе правдата, която прави човека праведен? А тя ще каже не. Човеците тогава ще се надяват и няма да постигнат желаното. Ще се трудят и пътищата им не ще се оправят. За тия лицби ми е позволено да ти кажа, и ако отново се помолиш и плачеш, както сега и постиш 7 дни, ще чуеш още повече от това. Това е едно от тия пророчества, което ние виждаме, че се изпълва в наше време. Приятели стават на врагове. Хората са невъздържани. В същата книга, само че не си спомням, че ще човеците няма да се интересуват от барвежа на работата в тяхната власт. И така нататък. И така говорим за последното време. Знаете какво става последно време? Земетресения, бури, урагани, войни. Да ни опази Господ, да се молиме да няма война. Знаете, че има откровение. Сън на Тадеус, че очаква се на 9 юни да започне войната в България, да не бъде Господ да ни опази от тая война, но след като се казва, ние трябва да се молим и да не бъде. И ако не бъде, нали, Господ учил молитвата ни. Но тук виждаме, че Господ казва, че Той е определил тия времена, че тия неща ще станат, че ще гласува нечестивия, ще дойде това нечестивец. И те ще бъдат, той ще бъде възцарен, казвам го, от това място, това съм чул, това видях, сънувах, как се възцарява Антихриста. Нали? И ми беше показано, че Антихрист се възцарява от франкмасоните. Те го възцаряват, но за съжаление някои пастъри присъстват на възцаряването, някои сестри присъстваха на възцаряването и така. Има християни, които ще присъстват на възцаряването на Антихриста. Защо? Защото ще отстъпят от вярата. И имам още нещо да ви кажа, това каза Педол, брат Деян, който идва сега 2-3 пъти при нас, Бог му е дал едно видение по време на Господна трапеза, когато хората се вземали в ръцете си хляба в едната ръка и в другата чашката, той е видял, че от трите врати на църквата влизат много дяволи. И тия дяволи отиват при всеки човек и ония хора, които приемат Господната трапеза за символ, дяволите бъркат с езиците си в чашката. Те, нали, се причисляват малки чашки, нали, не е като при нас. Но ония, които в сърцето си казват, взимам твоето тяло и пия твоята кръв, пламва огън, опърля езика на дявола и дявола изчезва. Това го е видял, това ви казвам. Когато взимате Господна трапеза и ви подава чашата или храната, сърцето си казва, Господи, ям Твоето тяло и пия Твоята кръв. Ако кажеш, взимам тези символи, символите са осквернени. Това го е видял и аз съм сигурен и съм убеден, че това видение му е дадено от Господ. За да може, ето Господ говори, народите, хората да се опомнят
и да не се игнатат и да не се напъват, защото Исус казва, това е моето тяло, това е моята кръв, която за вас се пролива. Това е моята кръв. И как тия човеци ще кажат, не, това са символи, това не е неговата кръв, това не е неговата тяло. Той казва, че е, те казват, че не е. И затова внимавайте как приемате Господна трапеза, като ходите по църкви. Защото всичко това е отстъпление. Това е отстъпление от истината и това отстъпление води до закоравяване и идва един момент, когато Господ казва, закорави сърцата им. Бог закорави сърцата на хората. Да не приемат нищо от Господа и да не вярват. И затова в тия последни времена внимавайте, моля ви се, много бъдете внимателни, не взимайте страни, не се забърквайте с политиката. Те се надлъгват едни и други, вие виждате какво става там, а хулят се едни и други. Ами как да работим заедно? Ние ви нямаме доверие. Ние ви нямаме и как ще тръгнат да върват двама заедно, когато си нямат доверие? Когато те си нямат доверие. И какво ще стане с този народ? И не взимайте страни, защото не знаем, Бог допуска. Всичко това ще стане. В самите държави ще станат бъркоти. Не участвайте безплодните тела на тъмнината. Виждате какво стана с този взрив срещу главния прокурор. И сега го изкарат, че той си го е направил така. Сам си го е направил. Нали, да се взриви там. И тие, които участват, и тие, които викаха там по площадите, не дай си Боже, да беха го взривили и гръмнали, тия, дето викаха по площадите долу главния прокурор, стават съучастници в това убийство. Автоматически се записват като убийци. И това не излизате там, казвам, и не излизате по площадите. Моля ви се, не дейте да и долу това, долу он. Защото не знаете истината. Не знаете. Стойте на страна. Ама ние отиваме с добри намерения. Да, пътя на Ада е покрит с добри намерения. И затова някой светия беше казал, не знам кой, казва, понеже дявола не може да представи Ада като превъзходно и хубаво място, той е направил пътя към Ада да бъде превъзходен. Пътя към Ада да бъде хубав и превъзходен. Затова не участвайте в тези неща, да взимайте решения, които не може вие да решите. Господи, да бъде волята. Каквото дойде, Господи, това сме заслужили. Това сме заслужили. А иначе ние сме задължени като християни. Господи, спри войните по целия свят. Избиват се хора навсякъде по света. Спри войните. Той е, който ще реши. Спира ли войните? Или не ги спира, или я виждаме в откровението какво има да стане, какво има да стане. И сега тия пророци, учители, които казват, нали, че първото възкресение вече е минало. Първото възкресение било минало, ами след първото възкресение идва 1000-годишно царство. И аз ги питам тия учители, след като е минало първото възкресение, лъва пасе ли трева, като вола? Мечката играе ли си мечетата заедно с агънцата и вълците и малките на вълците играят ли си с малките агънца? Има ли го този мир? Няма вече зло на земята. Така ли е? Минало ли е? Не е минало. Има 20 глава от Откровение, което пише тук, че ще има първо възкресение. И блажени ония, които участват в първото възкресение, защото на тях втората смърт няма да има власт. И затова, кои са тия блажени, които са се очистили от греховете, които са изповядали греховете, които са сключили мирен договор на грешника с небесното царство и се стараят това, което са изповядали, които са вършили, да го спрат, да не го вършат, да престанат да го вършат. Които са крали, да престанат да крадат. Които са лъгали, да престанат да лъгат. Да лъжат. Ние говорим и за... Не за такива лъжи, които всеки ден лъжиме. Брат Петре, след една секунда ти се обаждам. И минава половин час. Една секунда ли?
чакай една минутка. И аз чакам една, две, пет минути. И викам, ами сестро, чакам вече пет, ти каза една. Всичко това са лъжи. Всичко това са лъжи. И ние лъжаме постоянно и се заплитаме и не се усещаме. Верно, за такива лъжи Господ няма да ни прати в ада, защото има смъртни грехове, има грехове за смърт, има грехове, които не са за смърт. Имаше в младост едно събрание, проповядваше един американец в 66-ти блок и му попаднал мирния договор. И той ме среща на пазара и вика, брат Петър, ела тук да поговорим. Викам, кажи, брат. Абе, ти си писал един мирен договор там и говори за някакви смъртни грехове. Всички грехове са смъртни. Викам, не е верно това. Е, как не е верно? Що ме грах, то е за смърт. Викам, имаш ли деца? Имам един 6 годишен син. Ако твой 6 годишен син открадне една дъвка, ще го предадеш ли на смърт? Е, чаква за една дъвка. Чаква за една дъвка. Е, ви, значи има неща, които не са за смърт. Но има грехове за смърт. Има грехове за смърт. И затова трябва да внимаваме. Едно похулване на Святия Дух, край. Една подигравка с Святия Дух. Една подигравка с Дева Мария. Една подигравка. Нали? Така е записано в един от Вселенските събори. Ако то някой изговори името Света Богородица с ирония, с подигравка, да бъде анатема. И той отива на осъждение. Нали? Ха! Света Богородица. Една такава подигравка. Достатъчно. Затова нека да се вслушаме в Божието Слово. Треперете и не се грешавайте. Не се грешавайте. Пазете се от греха. Оттам са ни всичките проблеми. Пазете се от греха. И тогава ще имаме дързост пред Бога. Не знам, казвам ви за брат Мирослав, такова помазание имаше, такова присъствие имаше и въпреки това той си отиде. Аз вярвам, че той е в небето при Бога. И вярвам, че това, което Исус казва за апостолите, се отнася и за Него, за да може Той, като отиде там, да ходатайства за тия две Негови дъщери, които не искат да вярват, не искат да се покаят, но за това е виновен и Той, виновни и всички родители, защото не водят децата си на църква, от малки, нека да пораснат. Като пораснат, те да си решават. Обаче като на пораснат, вече света ги е смукнал, славата ги е смукнала, парите ги съблазняват и църквите не ги вълнуват. Не ги вълнуват, но едно е полезно за човека, да опази вярата си до край, да настъди вечен живот. Каква полза, ако живееме 100-200 години да живееме и след това се събудиме в тъмницата. Но да помним, че времето е лошо. Времето е лошо, виждате какво става, може да станат такива събития, може да станат по-тежки събития. Какво трябва да правим? Едни, други да си помагаме. Има ли хора, които имат нужда от помощ? Има. Сестра Розали има нужда от помощ. Тук, на това събрание, не дейте да говорите за хора, които не присъстват на това събрание. Тия негови братовчени, може да предложите вашите роднини, братовчеди, чичовци, войчовци, да се молиме за тях. Но да не говориме за тях какви са, що са и така нататък. Защото това не е угодно на Бога. Угодно на Бога е да се молим. И да вярваме, че това, което Господ говори, ще стане, ще се изпълни. Ще се изпълни всичко. Видях, че от небето слезна ангел, който имаше ключа на бездната и голяма верига в ръката си. Той хвана змея, древната змея, която е дявол и сатана, и го свърза за 1000 години. След това го хвърли в бездната и го заключи, като тури печат върху му, за да не превластява вече народите,
до смърчиха на 1000-та години, след което той трябва да бъде пуснат за малко време. И видях престоли и седналите на тях, на които бе дадено да съдят, видях и душите на обезглавените заради свидетелството Исусово и заради Словото Божие, и ония, които се не поклониха на звяра, нито на образа му, и не приеха белега на челото си и на ръката си. Те оживяха и царуваха с Христа през 1000-та години. Останалите пък от умрелите не оживяха, докле не се свършиха 1000-та години. Това е първото възкресение. Блажени свете, свет е, който има дял в първото възкресение. Над тях втората смърт няма власт. А те ще бъдат свещеници на Бога и Христа и ще царуват с Него 1000 години. Това ще бъде първото възкресение. Блажен и свят он е, който участва в това възкресение. А кой ще участва? Коя глава е? 20 глава. Откровение 20 глава. От Ездра, коя глава беше? От Ездра, коя глава? Ездра 5 глава. Ездра, добре, да я прочитете и 5, и 4, и 15, и 14, пише за последните времена. Какво има да се случи, и макар че протестантите са изтвърдили, като не боговдъхновена вътре, има неща, които сега се свършат. Нали, нечисти жени ще раждат чудовища. Ние сме свидетели с Димчо на една жена, която има две деца, които са вече на 7-8 години, но нямат кости. Костите им са като хрустяли. Изправят, те ги изправят и те се сличат като гумени. Като гумени. И когато ги попитахме да не би да са заченати, когато ти си била в мези си, тя казва, да, мъжът скочи и казва, това не е вярно. Това е вярно. Тия неща, ако не се спазват, това се получава. Това се получава. И са виновни родителите за такива деца. И да не говорим какви има в Луковите, има такъв дом за такива дечица. Едното е без ръце, другото без крака, едното с една ръка. На едно съм ви казал, ето към му е дланта. Нема ръка, дланта му е това е тук. Ето тук и така от тук. И то милото вика, вземи ме при тебе, моля ти се, не ме остави тук. Тия деца са родени от такива жени, които са вършили гнусоти по време на месечното си очистване, са мърсували, буствали, мъжа е станал нечист, след като той се докосне до такава жена, 7 дни е нечист. И тя може да се очисти и може да забремене, но той вече е нечист. И на 6-тия си ден той е нечист, като забремене дете, той е нечист. И тия нечисти духови идат и нападат хората. Така че и по тая причина много деца ще бъдат. Ето това аутизъм, дето говорят глупости по телевизията, това е седма раса. Никва седма раса децата са обладани. Всички деца от аутизъм са обладани. Димчо ще ви каже в Рим Перин. Хващат касата и главата. Бау! И пада долу на земята главата от цимента, от мозайката. Удар си главата. И свърлихме тия книгите там. Събрахме ги. И свърлихме. Баба му ни посреща, целува ни. Детето отиде на училище. Много добре. Обаче имаше там дискове. Дайде и свърли ми тия дискове. Каква е тая музика? Рок, рап. И свърли ги детето ти да се оправи. Не. Това е семейна... Сантиментална стойност. Това е сантиментал. Има, тия диско имат сантиментална стойност. И детето му се мъчи. И детето му се мъчи. И ви казвам, хората, ето, не искат да чуят. Те искат да стане изцелението, пращат тук бележки, но да стане както те казват. Не както Бог казва, а както те казват.
и не се получава. Но те, които са вярващи, надяваме се, че ще се случи. Че ще се изпълни Божието Слово. И така сега ще се молим и за тия хора, отделете повече внимание за тия дечица. Отделете повече внимание за Крици, за Любомила, за Владо. Владо, има ли промена? По-добре ли си? Не се е променил. Може би съвсем малко. Съвсем малко може. Малко по-добре. Много малко. За свещеник Димитър в Америка. Господ да ни помилва. Ами, ама Марето прибрава. Ще пазариме песнарки, оговорихме се с Иво. Ще печата там, дето напечатиха книгите. 200 ли му казах? 200. Стигат ли 200? Стигат. Тук 50 песнарки и долу. Те вие си ходите, но мисля да ви ги раздадем на вас, тия песнарки, защото от тука Иво напечати на Болина Ливада и те изчезнаха от там. Макар че беше писал там на песнарката, че тая песнарка е от Полина Ливада и Стра Мария каза, вълка граба и от броните агънца, така че и да пишеме пак, пото и да пишеме, вие ще решите дали да си бъдат във вас или да бъдат тук. Дали аз казах на времето на Паска Панчева, някакви момичета и помагат там за превода, завършили английска филология, викам тия деца, не знам какво ще направят. Те превеждат Библията от английски език. Ама Библията трябва да се преведе от гръцки и еврейски. И някакъв академик тук, кой беше писал Филогеров, в българските преводи, във всички преводи на Библията има много грешки. И затова е необходимо български учени, гръцки учени, които познават добре гръцки език, еврейски учени, да се събереме, да се направи един превод точен по Библията. А какво правят? Едни превеждат от немски, други превеждат от гръцки, трети превеждат от английски и естествено, че ще има разлици, но обикновено съдържанието да бъде пазено това, което Бог иска да каже. Затова не се найма мас. Тя ми каза да ти дам ти една част от Библията да я редактираш. О, опазил ме Господ, аз да редактирам Библията. Не съм съгласен. Моля ти се, не ме бърка и викам от тая работа. Има си специалисти, ако ме питаш нещо да ти редактирам някаква книга за електрокарите, мога да ти я редактирам. Обаче за Библията не ставам. Не ставам. А тия момичета, нали, радват се, че ще превеждат Библията. Вие знаете тук, че идва весела. Тая жена ти е превеждала книга. Тя преведе една страница, нещо там и тия двамата близнаци видяха, че не е точно преведена. И те преведаха тая книга и Царение чрез вяра в Бога. Отидаха в Англия, предложиха в едно издателство да я напечатат на английски език и там издателите ги попитали. Автора, къде е завършил богословие? Еми той не е завършил богословие. А къде е завършил висше образование? Еми той няма висше. А, не може, тая книга не може да я печата. Тая книга не можем да я печатам. Ма тая книга има много важна. Не ни интересува. Не ги интересува хора. Интересува да пише там. Завършил Сорбоната. Завършил Едик Коси. Завършил и хората да му имат доверие. На кого да имат доверие? Не на написаното, а на човека. На човека да имат доверие. И така не може да види бял свят този превод, Бог да ги помилва. Сега ние ще се молим и за тия хора и за това ви моля да бъдеме, нема да ставате, но от сърце се молете. Па може и да станеме сега половин час и да постоиме и да се молим и за този списък, за тия хора, повечко време да отделим. Така, 5:30 има време. Нека се изправим и да се молим.
Господи, ето аз вярвам, че ти ми говори на сън и каза, търся доброволци, които да застанат в пост и молитва за тежко болните и веднага се намериха такива доброволци, Господи, за всеки един ден. Има хора, които постят и се молят. И затова ние те молим и тези брати и сестри, които са в пост, които се молят за тия измъчени души, да им дадеш сили, да укрепиш силите им. Ето ние четахме тук от Ездра ангел. Архангел говори на Ездра и му казва, пости 7 дни и аз ще дойде и ще ти говоря. Има неща, които ти искаш от нас. Искаш да постим от нас по един ден за тия хора. И ние те молим, Господи, дните, които сме в пост, да ни опазиш от изкушение, да ни опазиш от съблазни, да ни опазиш от гняв, да ни опазиш, Господи, да не съгрешаваме и да не вършиме и да не налагаме своята си воля. Помогни ни, Господи, да се смиряваме пред Теб. Издигаме името на сестра Кристина, на сестра Розалия пред Тебе, тя е между нас. И те молим и да разкъсаш връзките на дявола, да унищожиш веригите на дявола, с които той е успял да я свържи и да я измъчва. Моля те, Господи, да я пуснеш на свобода, защото и майка й, а и Кристина, и тя вярва в Тебе и вика към Тебе, Господи, развържи, освободи от насилието на Твоя нечестив дух, който я измъчва и да настане мир и спокойствие в душата й. Освободи духа й, освободи душата й, пораси сърцето и с Твоята кръв и очисти от всяка наследствена обремененост. Разруши всяка клетва, всяко проклятие, всяка прокоба за този дом, всяко заклинание. Разруши, унищожи, Господи, и пусти Кристина свобода. Молим и Ти за Людмил, който го атакува дух на самоубийство. Подари на майка му спасително покаяние. От сърце да се покае. Ай на него и на Лиля му. Дай вяра и сили. И развържи го този демон на самоубийство. Да не посегне на живота си. И да не затвори вратата си за небесното царство, защото много е дълга вечността. Молим и Ти за Владо, има малко подобрение. Ние Те молим и съвършено да го развърши. Моля Ти за Владимир, развърши го и освободи го напълно, Господи. Покажи милост към Владимир и дай пълна победа да бъде напълно свободен. Молим и Ти за двете сестрички Емилия и Кристина, болни от шизофрения. Благослови майка им Теменушка и баща им Николай. Господи, благослови този дом, този измъчен дом. Смили се на тия момичета, развържи ги, освободи ги. И вразуми майката да не им пуска тая музика, с която ги приспива. Молим и Ти за Неделин, Господи, напълно молим за развързване и освобождане на ума, духа, сърцето му, да бъде напълно свободен. Чуй молитвата на майката на Атанас, ние се присъединяваме към нея от Ямбол и развържи Атанас от демона на шизофренията. Милост, Господи, и за сестра Любомила, тя само има едно братче, брат Йорги, майки и баща и си преминаха, аз вярвам, че те са при Тебе и те искат, Господи, Любомила да бъде свободна, развързана, самостоятелна, без проблеми, напълно я изцери. Молим и Ти за Анелия, освободи от дух на страх. Благодарим и Ти за Александра, че е по-добре и много по-добре, но Те молим и да я опазиш. Милост за Иван, Господи, развържи го, освободи го от всяко ношение на противника, от всяко отклонение от Библията и Евангелието. Милост за Величка от Бургас. Милост за Герган, Господи, чуй молитвите на майка му. Тя вика,
към тебе денем и нощем и се притеснява, че в него има един дух на контрол. А това не е герган, това е демона, който иска да контролира майката. Запрети му да млъкне този демон и герган да бъде развързан и освободен в раните на Исус. Молим ти за покаяние и спасение на Зарко и Емилия, на Димитър, на Петя, на Костя, на Игор, на Славена и Калина. Моля те, Господи, води ги към спасително покаяние, за да бъдат спасени душите им, да повярват и да намерят спасение на душите си. Милост за Милена, паника така от Казанлък, помилвай я, благослови я, спаси я, Господи. Милост за Кирил, вързан от дух на хазарт, развържи го, освободи го от този демон. Милост за сестра Имела, Господи, милост за Тервел, и Тервел е вързан. Моля те за Красимира, алкохол и цигари, дъщерята на брат Явор. Господи, развържи от цигарите, от алкохола. Ние сме свидетели на такива хора, които ти ги развърза и те са свободни. Молим те за Красимир. На Димчо, брат му, освободи го от алкохола и от уния негови колеги, които се правят на християни, а не годуват срещу християнството. Молим те за Ели и малката Бойка, а и за мене, освободи ни от лакомството, Господи, да не ламтим за много ядене. Молим те, спаси Иво от алкохола, развържи го от демона на алкохола, на сестра Цетка Синей. Милост за сестра Виолета, Господи, дали тя е сестра, дали вярва, не знам. Тя е племеница на брат Иван. Освободи от хазарта и от наркозависимост. Тя е сираче, майка и баща и дядо и дядовците, едината и баба е починала и тя останала само с една от бабите, която за съжаление се занимава с окултизъм. Моля те, изолирай я от тая баба. Молим те за Роман от Димитровград. И цари гръбначия му стоп. Помилвай него и целия му дом. Благодарим ти за, и царени, за операцията е минала на Радослав, но те молим да го опазиш, да няма никакви осложнения. Молим те за Натка от Ловеч, развързия от демоничното нападение. Молим ти за Мартин, наркозависим на фичето синей. Господи, грешка са допуснали родителите и той е на 39 години роден в църквата, но той е баптизъм, той е лъжлив баптизъм, който учи хората да не се кръщават. Той баптизъм не ги учи, а тие баптистски пастири са поклонни на партията и правителството, децата да не се кръщават, като станат пълнолетни, тогава да се кръстят. А децата на Фикия са непълнолетни, а вече на средна възраст. Ние те молим и за Мартин, да му дадеш шанс, да се опомни, да се свести, да се кръсти в името на Отца и Сина и Светия Дух, защото няма да стане така, както те учат, защото ти, Исус, си казал, а който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А те проповядват, който повярва, може да не се кръщава. Защото разбойника на кръста не бил кръстен. А те откъде знаят дали не е бил кръстен? Ами ако е бил кръстен? Молим те, Господи, за Димитър и майка му от Добрич. Освободи ги от депресията. Молим те за Велислава, психично отклонение. Мъжа и твърди, че е омагьосана и има магьосничество. Молим те за 50 годишна Милка, също страда от депресия. Господи, не знаем какво е състоянието на Кирил в Бургас, но неговите роднини се обадиха и казаха, че има рак на панкреаса. Лекарите не могат да се справят. Дано да намерят мирния договор, Кирил да се покае, да изповяда смъртните си грехове, навсем сериозно, напълно сериозно, и аз вярвам, че ти си мощен да го изцелиш.
Молим и те, Господи, и за Мария, която беше изцелена от рак на панкреаса в Еринпелин. Немаме никаква информация за нея вече доста време. Молим и те за Петя, дъщерята на сестрата Мирушка, и цари окото и цари коляното й. Но най-вече те молим и привлечи към себе си да повярва, за да бъде спасена душата й и царено и тялото й. Защото ти си поставил едно условие, за да може раните на Исус да ни изцеляват. Ако живееме духовен живот, кръвта на Сина му Исуса Христа ни очиства от всеки грех и в неговите рани получаваме изцеление. Ако не живеем духовен живот, а живеем плътски живот, нито раните, нито кръвта на Исус ще ни помогнат, защото поради тая причина, като не различаваме тялото и кръвта на Исус, мнозина са болни, а някои и починали. Да, Господи. Благодарим и ти за Мариан, Господи, че той е все по-добре и по-добре и те молим и за неговото пълно изцеление. Молим и ти и за брат Павел, който не послуша, отиде, оперираха го и така сега лежи труп. Молим и ти за Йосиф, Господи, ние сме свидетели на хора и царени, на брат Георги, молим и ти и на този брат от Герман, от инсулт, ти ги цари. Сега Йосиф също е получил инсулт в Израел. Моля те да му дадеш вяра и упование, че ти си мощен, че само ти можеш да му помогнеш. Но когато търсят помощ при акаронските божества, ти пращаш пророци да им кажат, няма да бъдете изцелени. Или си изберете Господ, или си изберете акаронското божество. Молим ти за Пантелей и цари го от дископатията и цари краката му, Господи. Молим ти за брат Петко, за Снежанка, майка му и Ионита, сестра му, които са в Англия. Изцери ги, помилвай ги, вдигни ги от болничните легла и цари ги. Мило за Петрана от Стара Загора. Тя е болна от дископатия с изкривен гръбнак. Помилвай я, Господи. Мило за сестра Калинка, болна от лепхимия, заболяване на кръвта, Господи. Моля те, и цария съвършено и възстановия. Господи, молим и ти за брат Йордан, който също е налегло парализиран. Помогни, Господи, на този наш брат, кротък и смирен. Вдихни го от леглото и зарадвай дъщерите му и съпругата му. А и нас ни зарадвай да се изправи, да стане и да прослави името ти. Не знаем и какво стана с Иванка и Ради, те изчезнаха от тук, може би заминаха за Гърция или пък ходят на друго место, но ние те молим и за Иванка да я вдигнеш от количката. Молим и ти за брат Гергин, да изцериш кръста му, да го помилваш и да разрешиш там проблемите му, квартирните му проблеми. Господи, между нас дойде една сестра Светла, болна от лупус, молихме си и чезна, не знаеме къде е, но те молиме и цария от това коварно заболяване. Молиме ти за Маргарита, болна от Паркинсон, и цария и помилва я. Мило за сестра Петка от Добрич и за нейната дъщеря и двете и внучета. Молим и ти за Григор, който е парализиран и лежи в болницата в Ботонец. Мило за Теменушка, съпругата на брат Панталей, Господи, освободи от това демон на ревност. Развържи, освободи я, Господи, да не я измъчва. И защити я, Господи, да не я пронижи отново, да се върне това заболяване, да не бъде. Молим се за Валентина, майката на сестра Цвети, и тя е на памперси. Господи, смили се над нея и помилвай я. Мило за Петър Чакъров, Господи, тежко е състоянието му. Милост за Илия,
бащата на брат Веско, вдигни го от количката и изправи го. Милост за Никола, парализирано 14 годишно дете. Милост за Кристина, късодлет от 4 диоптра, 12 годишна. И за Изабела, 7 диоптра, 13 годишна. Молим и те за Теодора, Мариана, Кирчо и Веска, които са неизрящи. Промисли за Веска да и се намери човек, който да я води и да й помага срещу заплащане. Молим и те за брат Митко от Пазарджик. Той е казал на Митко Шишков, че е много по-добре, сърцето му е добре и вече спи нощно време спокойно. А да спи човек спокойно, това е много важно, защото той се възстановява. Милост за Виолета, заболяване на щитовидната жлеза. Милост за Евдокия, милост Господи за Катя, майката на Ани с тумор в главата, в тежко състояние. Може само да казва не и да. Чува всичко, разбира. Молим ти, Боже, за тази жена. Освободи я от демона на алкохола и на цигарите. Ето, тя е в тежко състояние и не може да се откаже. Ако ти не помогнеш, Господи, никой не може да помогне. Милост за Таня от Пазарджик. Благодарим ти, че тя вече не я боли лявата ръка и може да спи спокойно. И сега те молим и милост за всички нас. Амин. Помилвай ни, Господи, на сините, мини сега от темето на главите ни до пръстите на краката ни. И изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай синузите. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай зъби. Изцерявай ченета. Изцерявай носоглътки. Изцерявай хранопроводи. Изцерявай трахеи. Изцерявай панкреаси. Изцерявай стомаси, черва. Изцерявай бели дробове. Изцерявай черни дробове. Изцерявай, Господи, жлъчки. Изцерявай бъбрици. Стопявай камъни в бъбриците, очиствай уринарните пътища. Изцерявай простати. Изцерявай генитали. Изцерявай кости, Господи. Изцерявай стави. Изцерявай хрущяли. Изцерявай мускули. Изцерявай, премахвай диабети. Нормализирай високо и ниско кръвно налягане. Изцерявай вени и артери. Изцерявай всяка болест и всяка немощ в твоя народ. Моля те, смири се над нас и помилвай ни и благослови нас и домовете ни, и освети домовете ни. Бронирай домовете ни, Господи. Смири се над нас, слава да бъде на името ти. Молиме ти за Лидия. Много е ослабнала и има силни болки в кръста. Помилвай Лидия, Господи. Молиме ти за Юлия. След COVID операцията е несполучлива. За Ивайло, след COVID има тромбон. Александър, 6 годишен, не може да говори аутизъм. Отвори езика му и дай спасително покаяние на родителите, да изповядат смъртните си грехове по мирния договор и да се покаят. И за Бойка, болен зъб, болни зъби, лакомия и нещо не го виждам, червено. Ти го виждаш, ти го знаеш, Господи, развържи Бойка. И сега всички заедно искаме да си помолим. Молитвата, с която твоя син ни е научил Отче Свети и правени да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници и не ни въвежда в изкушение,
всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духа Святаго Господа живот горящия който от Отца изхожда комуто се прокламяме и го славиме на правото с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците пред нас свята Вселенска и Апостолска църква изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигам тези дрехи пред Тебе. Ти знаеш всичко, Господи. Ние Те молим и тези болни да им дадеш спасително покаяние, да им припомниш греховете им, да ги изповядат, ако имат смъртни грехове, да ги изповядат, за да бъдат освободени от проклятията. Амин. И молим Ти да осветиш тези дрехи и когато бъдат поставени върху телата им, да бъдат изцерени от всяка болест и от всяка немощ. И когато тези дрехи, осветени от Теб, бъдат върху телата им, ние се съединяваме с Божия Дух и в името на Господ Исус Христос ви заповядваме. Болесни духове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, отивайте там, където Бог е приел място и не се връщайте и не обръщайте други души. В името на Исус. Амин. Така може да седнете. Айде, казваме Твоя. За Кристина един лъв се изправил на задни крака и второто видение един мъж сече дърва. Не знам какво ще рече. С какво? Сече дърва един мъж. А, сече дърва. Абе, дървата не е получи дървата за огън. Но по принцип някакви пари нещо. Аз така ми се е давал от материални неща. Дали има нещо, което да нямате някакви разправи за материални наследства. Не, защото много често те са причина за много болести. Хората се карат, братя, сестри, не могат да се разберат, да се разделат. Така, сестра болна от Паркинсон, както и Калинка, която е с левкемия, изповед по мирния договор. За Никола, който е парализиран, изповед на родителите. Болните от различни видове болести. Спомних си онова, което беше, пишеше в Библията за болния от 38 години и виждам много хора потопени в басейн. И накрая за дрехите виждам как са проснати тук. Един дълъг простор от край до край, дрехите са проснати на простор. Дрехите са осветени. Значи, при тия тежки болести, при всичките тия изповеди, ако първо самите хора не се покаят, ние колкото и да се молиме, няма да има резултат. Поне един човек от семейството е със всичкия си, и може да се кае, както за себе си, така и за близките си. Така, че... За теб се отнася, ти да чуеш, да те слушаш. Защото ти даваш разни имена, болни, вярва ли, не знам.
Баща му майка му вярвали, не знам. Да, и аз така казвам, че това е дългите писателства. Болниците е пълно с болни хора. Разбираш? Да, разбирам. Не може да се молим за човек, който не вярва. Защото Бог ще прати ангела си там при него, ще почне да му говори, той ще похули Бога и Господ ще го ликвидира. Това ще стане, когато ние се молим Бог да изцели един безбожен. Нема да стане, разберете ме. А за такъв, който е безбожен и болен, може да се моли Бог, докарай го до покаяние. Да се упомни, да се свести. Да. Аз говоря само за тези, които са предложени. Които са предложени тук. Защото ние ги предлагаме. Аз вярвам, че тези, които ги предлагат. И с вяра, че Бог може. Добре. Добре, Бог да ви благослови. Не се казва истината и за България. Нали? Тук там пишат нещо в Варна. О, кога пишеха там, че миналата година са мобили над 200 души. Младеж. Само във Варна. Правим сметка за България колко. И това не се дава информация. Така, защото народа и ето не е само това Людмилия, който иска да посега на живота си. Много хора, когато ги обладават бесовете, те посегат на живота си, но аз си мисля, че тия хора те са убити. Те са убити от тия бесове, които ги карат да се върнат от прозорците. Те са убити от Сатана, който е убиец. Нали? Исус казва, той е лъжец, търси кого да заблуди, да излъже, да убие и да погуби. Неговата задача е човека сам да си сложи край на живота си, за да затвори вратата си за небето. Добре, има ли? Да, но свидетелството на сина. Айде, излез напред да се помолим сега. Не, да кажа за сина ми, но свидетелство. Значи той има демони има в него. Сина ми има демони в него. Демонизиран. Не, Христо се казва. Христо. Да, и той ми каза, че отишъл на някакъв връх в Стара планина, да скочи там и да се самоубие. Това беше ноември миналата година. Обаче, като отишъл там, горе било студено, много студено, а той бил по къси панталони и къс ръка. И спял така и започнал да духа. Той так му искал да скочи и започнал да духа вятър. Отдолу нагоре и да го връща обратно. И да му позволява да скочи. И после стана тъпно и той същия вятър някакси го повел надолу по някакви пътеки, за да може да слезе до някаква хижа, която била отворена вратата и той влязнал и там спал. Не е имало хора там. Не е имало хора. Да. И на другия ден си е върнал по светло и така оцелял и сега казва, че вярва в Бога, обаче не знам, някакси тоя демон го лъже, че Исус е Божи син, но не е Бог, някакви такива работи. Което никой никъде не му го е казал, а демона му го казва. Ама демона го кара, разбира се, тази тъпница, една жена, която е вярваща и пише, когато родих малкото дете, бебето много плачеше. И дойде една съседка у нас и каза, искаш ли да побая на бебето, за да спре да плаче? И аз си казах, не, ние сме вярващи, никому баяме. Обаче бебето почна още по-силно да плаче. И тя си излезна. И тогава ми мина мисъл, епа защо да не го поебравя, що може да направи да не плаче? И тогава тя се върна. Веднага се върна. Да му побая ли? Еми добре, побая му, какво ще му баяш там? И тя му побая и детето спре да плаче. Обаче на мене ми заговори един глас. Качвай се по столбите. Е, това беше в Кюстендил. Качвай се по столбите. И аз се качвам по столбите. Качвай се на покрива. Там беше отворен капака. Качих се на покрив. Иди на края до перваза. Отидах на края. Сега скочи долу
И аз ще направя едно голямо чудо. И много хора в Кюстендил ще повярват в Бога. Аз ще те хвана долу като паднеш и ти ще скочиш, нали, от 5-6 етаж и няма да има проблем. Но в този момент чува един глас. Върни се назад. И аз чувам. И защо да се върна? Той ще ме хване. Долу няма страшно. Върни се назад. И да ми подсети с това. И като ме духна, вика един ветър и ме прати отзад на паднах на покрива. Върни се веднага назад. И аз се връщам назад, майка ми и мъжа ми и баща ми на колене се молят. И като ми иде мъжа ми, веднага ме хвана, сложи ме на кревата, пошахме да се молим. И чувам много гласове. Викат срещу мене, излизай, излизай навънка, излизай. Обаче от далечината чувам един глас, искаш ли да бъдеш здрава? И тогава почти не го, тия гласове го заглушават. И аз извикам, млаквайте! В името Исус млаквайте, искам да чуя другия глас. И когато казах, искам да чуя другия глас, чух този глас до мен. И церена си, освободена си от бесовете стари. И аз ставам. Обаче мъжа ми, майка ми ми сгръбчиха, викам, стойте ме, освободена съм. И те, да, нали, за това се молим да бъдеш освободен. И така и живях това едно баяне. Едно баяне ще прати на покрива да се хвърлиш отгоре. И когато ние говорим, не дейте да ходите при баячки, врачки, гледачки, какво толкова? Ма нема какво толкова. Ще си загубиш и живота, ще загубиш и душата най-малко. Добре, нека всички... Да кажа, да, че тук много младежи имаше с шизофрения, които са мали. Имаш тук едно кърче ли това? Не, това не е. Цвете. А? Цвете. Някакви цветя. Нека са цвете. Злато, златно, пендарка, така малко. Не, то е нарисувано златно. Това не е нещо заклинателно. Не. Сигурно? Не. Добре, искам да кажа, че тези младежи, срещу някои от тях сигурно са шизофрения. На сина ми това влезе от пушене на марихуана, на трева. Да. Преди 2 години му стана така. Не почна да чува гласове от пушене на... За да знаете, че не е това невидно да пушат. Невидно. Това са бесове за тази. Защото някой казва, че това има и лечебна, има и не знам каква марихуана. Не, няма така. Влиза в някакво духовно измерение. Да. На чистите сили. Да, глупости. Това са чисти глупости. Особено в България няма такова нещо. То има такава медицинска тева, обаче това е съвсем друго нещо. Това са му дали най-обикновен наркотик Бокук и особено ако психиката му е била слаба, ако е по-емоционален, това го грабва и почва да вижда разни неща, да ето въобще. Не казва, че е лечебна трева. Това са чисто лечебна трева. Сега, марихуана не може да имаме лечебна. За болки я пуши, не знам. На Минослав сина му е на 12 години. И като беше здрав, организират тинейджърите посещение от църквата, посещение на ресторант. 12 годишни вечер време на ресторант. И викам, ти постани го, а ви казах му си не. Там в ресторанта, в храната ще ви сложат наркотици. И ще ви заривят. Моите приятелците, моите такова ще отидат. Нямаш работа там. Освен това, аз ви казвам на вас да знаете, в Испания откриха цяла тайна лъжлива болница, където крадат деца, тинейджери и взимат органите, за да ги присаждат на богаташите. Разкриха ги хванаха и не знам какво ги направиха. Пазете си децата. И той му казал и той казал, добре, тате, няма да отива. Няма да отива. И нали чухте по телевизията, на началника на КАТ в сандвича са му сложили наркотици. Да.
И аз имах откровение, тук не донасяте никаква храна. Защото решиха да донесат храна тук между нас, в която има наркотици. Ви казах, не донасяте никаква храна тук. Отделно обаче, ако някой има имен ден, рожден ден, ще купи една кутия бомбони, нали, ще почерпи. Но ако тази кутия ви я подава някой, ако ви я подава, не я зими. Внимавайте какво ядете и когато ядете, молете се за Бог да благослови и освети това, което яде. Господи, освети го, очисти го от пестициди, от наркотици, от радиация. Освети го. Дори да има отрова, ние знаем какво става, когато Исус казва, ще изпиете нещо отрова, то няма да ви навреди. Добре, сестро, ще направим едно отричане, но всички седете си по столовете. Е, браво! Браво! Кого виждам? Емилия. Така, няма по това. Ти ще го прочеш дома едно по едно и ако има нещо, което изобличава, ако има нещо, което е смъртен грях и ти изобличава, е добре да си... Ти къде ходиш на църква? Ходиш ли? Аз живея в Англия и там се събираме с вярващи в една къща. А в един дом ли? В Англия. В Англия? Да. Домашна църква? Ама каква църква? Ами, те са от различни църкви, някои са от англиканската църква. А българи ли са всички? Не, от различни държави са. А, от различни държави. Добре. Ти ще им занесеш един мирен договор. Добре. Аз вярвам, че Бог ще... Ми, само за... Аз идвам всеки месец за по няколко дена, заради сина ми. За 5-6 дена. За 5-6 дена? Да, идвам всеки месец. Добре. Или за 7. Вярвам, че Бог като ме изцели, ще мога да свидетелствам на много хора. На много други хора, да. Добре. И си вземи от тая книга отклонението, за да видиш къде се отклоняваш ти и аз и други. Ето още малко. Благодаря. Добре. Аз преди 20 години бях взела такъв мирен договор. Майка ми тогава имаше рак. И тя беше вярваща и аз вместо нея го изповядах. И тогава вие се молихте с Христо... Димитър Количев. С Димитър Количев, извинявам се. Да. И казахте майка ти да благодари върху една дреха. Майка ти да благодари. И тя без да вярва, ще по принцип каза благодаря ти Боже. Е така. И да. После живя 17 години, 18 години. 12-18 години. Слава на Бога! Ето една книга. Да не се отклонявате там по Англия. Добре, да направим това краткото отричане и повтаряй след нас. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра! Идвам при Теб с вяра! Че Ти си Божия Син! Че Ти си Божия Син! Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което се греши. Съжалявам за всичко, което се греши. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Съзнателно и несъзнателно. Съзнателно и несъзнателно. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те и Ти да им простиш. Почитам и обичам моите родители. Почитам и обичам моите родители. И техните родители. И техните родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. И до десета рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. От неправдите.
от беззаконията им, от беззаконията им, и от пороците им, и от пороците им. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, моля те, Господи, унищожи проклятието, моля те, Господи, унищожи проклятието, и замени го с благословение, и замени го с благословение, защото ти като умря на Голгота на кръста, защото ти като умря на Голгота на кръста, взема нашите проклятия върху себе си. Взема нашите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, магиосничества, магиосничества, заклевания, заклевания, ръкови, ръкови, и други сатанински дела, и други сатанински дела, унищожи ги, Господи Исусе! Унищожи ги, Господи Исусе! Защото е писано за теб! Защото е писано за теб! Като дойде Син Божий! Като дойде Син Божий! Ще унищожи делата на дявола! Ще унищожи делата на дявола! Дойди, Сине Божий, в моя живот! Дойди, Сине Божий, в моя живот! И унищожи делата на дявола. И унищожи делата на дявола. Дойди в живота на семейството ми. Дойди в живота на семейството ми. И унищожи делата на дявола. И унищожи делата на дявола. Дойди в нашата църква. Дойди в нашата църква. И унищожи делата на дявола. И унищожи делата на дявола. Дойди в България! Дойди в България! И унищожи делата на дявола! И унищожи делата на дявола! Аз се отричам от Сатана! Аз се отричам от Сатана! Отричам се от духа на Антихриста! Отричам се от духа на Антихриста! Отричам се от духа на лъжепророка! Отричам се от духа на лъжепророка! И от всичките им лъжливи учители. И от всичките им лъжливи учители. И от всичките им еретици. И от всичките им еретици. И от всичката им гордост. И от всичката им гордост. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Искам тук на земята. Искам тук на земята. И във вечността. И в вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. С Твоите свети. И с Твоите свети. С Твоите ангели. И с Твоите ангели. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякакво демонично присъствие. От всякакво демонично присъствие. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Изцели тялото ми. Изцели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Че ме изцеляваш. Че ме изцеляваш. Че ме освобождаваш. Че ме освобождаваш. Че ме спасяваш. Че ме спасяваш. Слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името ти. Амин. Амин. Да. Марела. Да. Добре, аз ще помоля. Нека се помоли за Марела. Господи, сестра Марела, преди малко сключи мирен договор с Небесното царство. Да, Господи. И аз вярвам, че тя го направи напълно сериозно. Алелуя. Неформално. Амин. И затова те моля да изпълниш обещанието си върху нея. Алелуя. В която ти каза, а който съвсем сериозно, неформално, приеме мирния договор, ще бъде изцелен от всяка болест и от всяка немощ и рака. Амин.
И затова на основание на нейната изповед и на нейното приемане на мирния договор, аз ти заповядвам, душе на рака, княже на болестите, да се махаш от тялото, от духа, от душата, от дома на сестра Мариела. Вън от живота й. Отивай там, където Бог те определил място. Не се докосвай до нея. Заменяме те с дух на сила, любов, себевладени. Господи, съвършено я и цени, я пази, опази я и от лъже, брати, лъже Христи, лъже лекари, Господи, да не се отклони нито наляво, нито надясно, в името на Исус, амин. Да не тръгне сега, да търсиш при гледачки, врачки, окултисти, нищо при... И като казах преди това, че сина ми има такива, чува такива гласове и преди две години той, не сина ми, а това, който беше в него, каза, ще ви убия всичките тук в тая къща, ще ви избия. Нема да ми убия, защото Господ ви пази. Той, до сега, знаеш колко пъти са ми казали, ще ти забия ножа, не знам какво ще направя ти, ето ми тук стоя. А знаеш ли хора, които са ми казали? Истина се опита да убия сина ми. Уби котката, котката си на ми е хвърли от 8-ния етаж. Майка ми почина, нали, още от... така, както ми беше в ръцето, падна и почина. Е, това вече не знаме, защото човек получава инфаркти, така да си. Да, обаче аз мисля, че е духовно нещо такова. И благодаря, че се помолите за същото. Моя прадядо, знаеш как е починал? Е, така се е припичал на слънцето. Отпрял се на оградата и моята баба е казала на майка ми, там и на леля ми, викайте дядо ми да обядваме. Те отишли, дядо, айде да обядваме. Дядо си стои. Айде бе, дядо! Ма дядо спи! Отиват, дядо се спал. Така че, така може да си отиде някакъв човек, нали? Значи, между краката и започна да излиза една черна малка змия. Черна малка змия от краката. Между краката, да, беше. Така, внимавай къде ходиш с краката. Значи, къде може да ходим. Това, което говорим, на екстрасенс, на гледачка, на някаква такива акупунктури, акупресури, не се съгласявай, какви други лечения. Защото имам да ти кажа нещо. Един цар в Израел отиде да търси лек и тия прати пратеници. И пратениците ги пресрещна пророк Илия и каза, къде сте тръгнали? Нема ли Бог в Израел? А сте тръгнали да търсите помощ от Акароновото пълчище там и от Акароновия Бог. Затова кажете на царя, на постелката, на която си легнал, нема да станеш от нея. Защото ти презря Израилевия Бог и тръгна да търсиш помощ от Велзевул. Да не търсиш помощ от екстрасенси, от такива лечители, от японско чудо, от китайско чудо, от една всички чудеса. Всички тия чудеса са отклонения, запомнете ги. Всички тия чудеса са да те отклонат от Бога. Ама има сега в Япония, аз са открили, в Перу, в един кратер на вулкан намерили едно цвете, което лекува всички болести и рака. Лъжа, не им вервайте, моля ви, пазете се, защото повярвате ли тая лъжа, Господ се отдърпа и после нема пасение. Държ се за Бога, мирният дълг, здраво дръжте мирният дълг, Бог да те благостои. Амин, благодаря. Много поздрави за тия брати и сестри. Има някакъв ангажимент, Тодор Патриков. Вчера говорихме, има конференция в университета за вероучението. Предполагам, че е там. Да се помолим за него, а и да се помолим да ви прости Господ. Аз не им вервам на тия от Министерство на просветата, че ще въведат някакво вероучение. Дано да ги вразуми Господ, да разберат, че трябва да има вероучение. Трябва да има вероучение.
Но на тая конференция, аз съм ходил по тия конференции, изказват се професори, доктори, богословия, не знам какви, владици, пастири, учители, свещеници. Накрая става един представител на Министерство на просветата и казва: господа, трябва да ви информирам, че вероучение в България няма да има. Защото така казваме ние от Министерство на просветата. Чувате ли? Е, това съм го чувал в НДК. Няма да има. Господ да ги вразуми. Кажи. Брат Петре, значи от няколко дена аз се моля, защото гледам по новините, от няколко години в България стават много катастрофи и загинават много хора, особено лошото е, че много лошо е, че загиват вече много млади хора. Това явно е някакво проклятие. Да се молим, аз повярвам, че е проклятие, Господ да спре и да разруши делата на дявола в това отношение, защото аз вярвам, че тези катастрофи наистина са директно са си от дявола. Той прави така, че да загиват тук много хора и както вие казвате, нали, това е наследствена обремененост, защото в България са ставали много убийства, явно сега тази кръв наистина вика към Бога. И другото, което е да се молим, нали, също и за България да бъде опазена от всякакви бедствия, от войни и за управниците, защото аз се моля и когато се моля, усещам някакво, дали Божие присъствие, дали благодатно хубаво чувство, когато се моля за това. Ами задължени сме да се молим, но предупреждаваме родителите да се покаят. Тия катастрофи не стават случайно. Наистина това е работа на дявола, но дявола не може да направи нищо, ако Бог не му позволи. Ако Бог не му позволи. Но идва време, когато в кръвта вика за отмъщение. Сега, ние се молихме за катастрофите по пътищата, и аз имах едно откровение. И аз съм ви го казал много пъти. И сънувах сън, че се намирам на Саранския баир. Там на един завой на 180 градуса завой, нали, колата върви така и после се обръща обратно. Има паметник на двама убити. Един е комунист, а другия е земеделец. И аз спирам там и дигам ръце към небето и казвам: Господи, спри катастрофите по шосетата на България. И тогава чувам глас: катастрофите по България няма да спрат, докато не се очисти кръвта на избитите в България. Ето кръвта на тия двама. Тук единия комунист, единия земеделец, единия от Усойца, а другия от Саранци. Кръвта им вика за отмъщение. Те са убити ето тук. И тук аз съм свидетел там, като минавам по край това завой, колко катастрофи. Един трактор беше се обърнал, една кола беше се обърнал. На Тоби Караколев и двете губи се спокаха точно там на този завой. Кръвта вика за отмъщение. Какво трябва да направят хората в България? Младежите в България. Това, което сега ние направим. Обичам, почитам родители, прародители до трета и четвърта, до десета рода, но се отричам от греховете. И тогава няма да има катастрофи по пътища. Иначе няма. Аз ви казвам, това чувам, това казвам. Катастрофите по пътищата няма да спрат, защото от 10 години чувам министрите на вътрешните работи. Тая година ще намалим катастрофите по пътищата с 50%. Миналата година са били 800. Като мине годината, те казват, тая година намалеха катастрофите на 600. Обаче като мина 2-3 месеци, телевизията каза, миналата година 1000 души са загинали. Следващата 1100, а те лъжат. Лъжат и дават фалшива информация, че са 600, но те са 1100. И ние виждаме всеки ден. Всеки ден стават катастрофи. Какво трябва да направят родителите? Мирният договор. Той мирен договор го има Бойко Борисов. Неговата сестра му го е дала. Той мирен договор
да го получи и президента, ако някой има връзки с президента. И това мирен договор да се прочете в Народното събрание. И народа от телевизията да го прочетат, и народа, и младежите, и децата. И сега Патриков е на съвещание за вероучение. Това мирен договор Патриков да го даде там на това съвещание на Министерството и във всеки клас децата, учениците да повторят този мирен договор и да казват: отричам се от греховете на баща си, майка си и от родители. Иначе няма да стане. Разберете ми. На мой близък роднина майка му получи инсулт. И ние се оговорихме с една сестра да отидеме в болница. Обаче през нощта аз сънувах сън. Няма да я цера. Нейният внук е писал донос против теб. Аз няма да я цера. И тази сестра, с която бяхме се отговорили, Господ и говори на сън: иди на автогарата. И там Петър ще ти каже защо не ме да ходите в болницата. И тя дойде на автогарата. И аз си казвам. И жената си почина. Греховете на синовете, на внуците отиват върху бащите, майките, бабите и дедите. Това е положението. Греховете на родителите отиват върху децата и внуците. Това е. Така че и да се молим и да викаме, след като Господ ми е казал, няма да спрат. Няма, ще се увеличават. Докато тия управници въведат вероучение. Ще се увеличават, това е истината. И хората искат да водят война, нали? Ще се карат с катаджи, с... къде сте тръгнали? А делата ви? Къде сте ходили вие? Какво сте вършили вие? За да се стигне до там. Искам да ви кажа, извинявайте, че ви забавя. Толно Камарци, когато бех дете, ученик, нали, десетина годишен, може би, не повече от 10 години, защото аз на 9 септември съм бил на 10 години, значи на 16 години, седеше един човек, който беше ослепял. Той беше отишъл на фронта, но той седеше и си разказваше историята. Казва се Димитър Борисов. Той Димитър Борисов говореше и аз като дете съм запомнил какво говореше. Когато бях на 16 години, партизаните дойдоха в селото и арестуваха кмета. И аз отидах при партизаните и те казаха, че го осъждат на смърт. И аз бях 16 годишен и казах, може ли аз да го убия? И командира на партизаните каза, да, може да го убиеш. А кмета ми каза: Димитре, аз съм те кръщавал, аз съм ти кръстник, аз съм те отричал от Сатана, аз съм те присъединил към Христос. Не прави тая мръсна работа, нека друг да я направи. Не посегай на кръстника си. Не, аз ще те убия. 16 годишен бе. И го застрелях. И оттам отидах доброволех на фронта. И още при първите сражения падна една граната до мене, опече ме целия тук беше обръчкан реза и ослепях. И ослепях. И затова ви казвам, не посягайте. Не посягайте да проливате кръв. Кръвта вика за отмъщение. Ето това е истината. Казва се Димитър Борисов, нека тия дето ме слушат и тия дето злобеят срещу мене, да проверят имало ли в Долно Камарци Димитър Борисов, който е убил кръстника си. Не може, разберете, кръвта вика за отмъщение. Кръвта вика за отмъщение. Идва времето, когато Господ казва, трябва да си платят за това, което са вършили. И за да стане това, тия, дето сега решават за вероучението, да го направят по един мирен договор, да се учи в училище. Отричам се от греховете на баба ми, дядо ми и така нататък. И тогава ще спре, защото кръвта на Исус ще покрие.
иначе няма да стане. Молете се, викайте. Сега, понеже викаш, аз усещам помазание и присъствие. Знаете ли какво присъствие и помазание усещах аз, докато се молех за Ярослав? Такова присъствие и помазание ми изпълваше от главата до петите. Ярослав си отиде. Аз бех сигурен, че Бог ще го изцели. Защо? Защото той решава. Той решава. Сега, нали? Може, утре пак ще ми кажат, той е болшевистки агент. Защото кръвта на този комуниста от Усойца вика за отмъщение. Кръвта на земеделеца вика за отмъщение. Защото те едни и други са се избивали и като се избиват, тая кръв вика за отмъщение. Независимо кой е. При Бога няма значение от коя партия. За него това няма никакво значение. Кръв е първата. И тая кръв вика за отмъщение. Сега това, където руснаци се убият, украинци се убият, кръвта там, тая кръв вика. И за руснаците вика и за украинци. Не се заблуждавайте, че Бог ще застане на страната на руснаците, на страната на украинците, а другите да мрат. Нали? Нема такова нещо. За всяка човешка душичка Господ вика. За всяка душа. Добре, да се помолим за България, Господ да се смили. И за децата на България, и за вероучението. Дано тия, които са си събрали там в университета, да ги вразуми Господ, а и после да се опомнят, защото една тайна, може би ви казвам, между мен и Вирчев стана един спор, когато той ме заплаши, ще оправя аз тебе, ти си писал една книга и там в тази книга пишеш, че аз съм бил против вероучението. Ама ти викам, за вероучение ли си? Абе никъде вика в България няма вероучение. Лъжеш, Вирчев, намираш се в църквата и говориш лъжа. В Сърбия има вероучение, в Кипър има вероучение, в Швейцария има вероучение, в Франция има вероучение, тая атеистична страна. В Гърция, Полша. Да, много и цяла България, той никъде няма вероучение. За Европа и цяла Европа. А пастирите излизат пред на конференцията и викат, ние, айде да, пастирите от Божия църква. Ние не искаме вероучение, защото учителите по вероучение ще учат децата на атеизъм. Как ще учат децата на атеизъм, бе? Православната църква. Не искаме вероучение, защото няма учебници по вероучение. Те па не имало учебници. Ви взимаш един нов завет и почваш от Матея, и ето ти учебника. Ето го учебник. Господи, молим те, смили се за България. Милост за тия деца, които загиват по пътищата. Но милост и за тия водачи на моторни превозни средства, които натискат педала и карат с високи скорости през населени места с 100-200 км. Вероятността да направят катастрофа е много голяма, но те моля за всички християни, които карат автомобили, помогни им, Господи, да не тръгват без молитва, да не тръгват без Тебе. Тръгват ли на път? Ти пред тях, ти по Тебе. Те по Тебе. Пази ги, Господи. Пази ги всички Твои чада. От катастрофи, от природни бедствия. Пази ги, Господи. Молим и ти за децата на България, на най-маничките. Защити ги от духа на атеизма, от духа на безбожието, от духа на Сатана, от духа на антихриста, от духа на лъже пророка. Моля те за студентите, моля те за учениците. Господи, ти знаеш каква жестока война се води за всяка човешка душа. Знаеш решенията на антихристите, младеща в България да бъде развратена. И ние те молим, Господи, да ги свещаваш, да ги опомняш младите, да се свестят и да се опомнят и да разберат, че ги водат към тиня. Моля те за чиста младеж в България. Мамри ги тия, които са издали това издание с различни картини, а истинското издание е такова,
на този наш брат от Унгария за чиста младеж в България. Моля те, вложи в сърцата на децата да ти търсят, на младежите да ти търсят и опази ги от наркотици, от пороци, от цигари, от алкохол, от разврат. Да не бъде София втори Содом. Нам, Господи, преди години стана една голяма катастрофа, загинаха много деца в Хамбург. И когато те молих, защо, Господи? И ти отговори, Содом, Гомор, Хамбург, за това. Содом, Гомор, Хамбург, Господи, чуваме за голем разврат в Нидерландия. Спаси децата на Нидерландия. Спаси младите, които тичат в Нидерландия, за да грешат, Господи. Пази българите, пази българките, Господи. Разумявай ги. Слава да бъде името ти. Молим и те, пази България от война. Ето, чуваме по телевизията, Русия внася оръжие от Южна Африка. Нашия президент в момента е в Южна Африка. Не знаем какво става. Оръжия, въоръжават се народите. Не си дават сметка къде отиват. Замислят войни. Ние те молиме, Господи, да спреш това безумие, ако е волята ти в Украина. Загиват наши братя руснаци, загиват наши братя украинци, деца, жени, старци, разрушават се блоковете, жилищата. Господи, вразумявай ги да се разберат на масата, да седнат тия потомци на Ленин, който беше сключил един мирен договор, за който са го обвинявали, а той отговорил, най-лошия мир е по-добър от добрата война. Да, нека да разберат и тия управници, че най-лошия мир е по-добър от добрата война. Ние те молим, Господи, да вразумиш народите, защото виждаме, че по целия свят се надига. И както вече е казал папата, Втората световна война е в действие. Да не бъде това с България. Опази България от военни действия. Молим и те, опази църквата си, Господи. Ето, брат Димчо, и сънувал съм, че някакъв нечестивец бута църквата да я закара в морето. Иска църквата да отиде в света, запрети на тоя дух, който вилнее под църквите, по евангелските църкви и се старае да закара християните в света и превръща богослуженията в естрадни театри, в сатирични театри, да се кикотат и да се смеят в твоето присъствие. Моля ти, да нападне страх върху такива нечестивци, които искат да вкарат църквата в света. Опази църквата си! Опази я от Николайския дух! Опази я от Изавел! Опази я, Господи! Опази църквата си! Слава да бъде името ти! И сега ни разпусни с твоя мир! Да занесем Твоя мир и Твоята благодат по домовете си. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с чадата ви, с родовете ни, с църквата на Господ Иисус Христос на това място. В град София, Амин. В цяла България, Амин. В Израел, Амин. И по целия свят, Амин. Сега и до века. Амин. До нови срещи.